Здравейте всички! Както се вижда, тук имаме едно приятно листче ламарина от стомана D2 1.2379, оригинална германска Made in Germany, сертифицирана, лъсната, избръсната. Вчера отидах да си я прибера директно от карго терминала, така както е барабар с палетчето. И сега започваме да действаме. Както всички разбират, имаме радост в работилницата. Един се радва на жени, друг се радва на коли, трети на пушки, четвърти, пети и десети се радват на железа и ламарини. Макар че и другите неща не са ни чужди, но в случая се радваме на ето това. Made in Germany 1.2379. Параметрите на листа се виждат на екранчето, на дисплея. Така да се каже, оригинал Made in Germany. От тук нататък действаме по задачките и така.